Със специална прокламация 24 май е официален празник в щата Калифорния. Вече 3 години там се чества Денят на славянското наследство. Голяма и ентусиазирана група от наши сънародници празнуват българската култура в Сан-Франциско. На фестивала Антика присъства Мария Илиева Муцуна, която улови атмосферата там. Франциско започнаха 16-те ежегодни майски празници на българските изкуства и култура, посветени на светите братя Кирил и Методий, който се организира от българския културен клуб читалище Антика България, основан през 2001 година от Таня Костова. Преди 16 години фестивалът ни започна смело и амбициозно с мотото "Българите идат". Само за 12 години това беше добър повод българинът адвокат Огнян Гаврилов да успее в делото си 24 май да стане официален празник на славянското наследство в щата Калифорния. Фестивалът потегли с блестящ концерт на момчетата от българската музикална група "Оратница". Мария и Васил Бевелекови поведоха хорото на антиките. Цветанка и Иван Варимезови долетяха от Лос-Анджелес за кой ли път. Гости на фестивала са Даниела Найбърг от Сиатъл, Гергана Панова от Германия и Ирен Ямами, българката от Япония, която представи уникалното си знаме. Много заряд внесоха инструменталистите от група Лапеж, която е предимно от американци. Златомара Попова, Биляна Стремска и децата от Българското училище по изкуства Мартинички представиха изложба на свои картини и пана. Днес се събираме на голямото българско хоро в центъра на Сан-Франциско. Фестивалът вече е един от най-престижните и буди удивление и възхита с духовната си насоченост. За BIT Мария Илиева Муцуна.